Итак, уважаеми дами и господа, я принял приглашение, участвал в этой конференции не столько... Уважаеми дами и господа, приех поканата за участие в тази конференция не толкова като политик, а като публицист и политически анализатор, автор на 5 книги, на 3000 статии, 1000 телевизионни коментари и интервюта. За всеки годи моего творчество я искал ответ на много геополитически, економически... Това мое творчество през годините съм търсил отговор на много геополитически, економически, религиозни и социални въпроси. Всъщност, моето публицистично творчество потикна стотици хиляди хора в България да се обърнат към мен с призива «Съгласни сме с това, което казваш. Направи политическа партия, за да те следваме». Така се случи през 2005 година и от тогава аз съм член на българския парламент. Я убедил се, що оперативна политика отличае се от индивидуална интелектуална деятелност. То, що ти формулируеш как идеи, очень трудно реализират в практике. Иногда даже невъзможно. Убедих се, че оперативната политика е нещо различно от индивидуалната интелектуална дейност. Това, което описваш като идеи, много трудно се реализира на практика. Понякога е невъзможно дори, но това не значи, че не трябва да има форуми, на които да се дискутира, коментира и анализира алтернативата на света, в който живеем. Дори бих предложил като специален завършващ панел на нашия форум темата «Кое е възможно и кое е само пожелателно в материята, която обсъдихме». Смятам, че така нашата дискусия ще придобие по-голяма практическа стойност. Що ви дадат бегло представление о темах, на които я писал, процитирую только некоторые заглави и статии за последния 20 лет. Примерно, будет ли мир... За да дам съвсем бегла представа за темите, за които съм писал, ще цитирам само няколко заглавия на мои статии от последните 20-тина години. Ще стане ли светът една корпорация? Има ли неоколониален модел за България? Има ли изобщо чист едър бизнес? Демагогията, с която ни колонизират и така нататък. Критика неолиберализма хорошо обоснована в моем творчестве. Я рад, що за последния годи в Европе и в мире усилилица... Критиката на неолиберализма е добре обоснована в моето творчество. Радвам се, че в последните години в Европа и света се засилва консервативната тенденция срещу неолибералните концепции. Към тази тенденция принадлежи и парламентарната група, която аз оглавявам в българския парламент. И като казах Европа, не мога да не се спра с няколко думи на темата за бъдещето на тази част от Евразия, която не знам защо наричат континент. Всъщност Европа е полуостров на големия евразийски континент и западната й част е колкото Индия. Но никой не нарича Индия континент. Да. А във времена Римска империя Европа е називали маленькую провинцию рядом с Босфором. По одной случайности именно в центре... А по време на Римската империя Европа са наричали една малка провинция около Босфора. По една случайност, точно в центъра на тази провинция, в края на 19 век е роден моят дядо. Така че мога с основание да кажа, че съм най-истински европеец сред всички вас, участници във форума, тъй като не произхождате от тези 20 хиляди квадратни километра. Не случайно използвам тази ирония, за да покажа колко лесно може да се спекулира с европейската тема. А если посмотреть серьезно, до начала 18 века нет такого понятия, как Европа, для той части Евразии, которая сегодня называется Европейский Союз. Ее называли просто христианским миром. А по-сериозно погледнато, до началото на 18 век няма понятие Европа за тази част от Евразия, която днес се нарича Европейски съюз. Наричали са тази част християнски свят. Наименованието Европа идва с настъпването на така нареченото просвещение. Всъщност отхвърлянето на Бога от човешкия свят и връщането към езичеството. Дали този период на неоезичество не продължава и днес? Внимателният поглед може да намери такива признаци. Спомням си споровете около проекта за Европейска конституция. В преамбюла трябваше да влезе позоваването на християнските ценности, но това отпадна. В крайна сметка референдуми в някои католически държави отхвърлиха конституцията и се стигна до заместващата хитрост, наречена Лисабонски договор. Но въпрос остается. В какой Европе мы живем и в какой хотим жить? Но въпросът стои, в каква Европа живеем и в каква искаме да живеем. Неотдавна Статистическото бюро на Норвегия отчете, че най-разпространеното име сред новородените момчета в Осло е Мохамед. Това е най-разпространеното име на новороденото в Лондон. Как е в Париж ли? Има разлика. Там най-разпространеното име сред новородените момчета е Али, а в Берлин е още по-различно – Хасан. А в Берлин тоже отличается – Хасан.
Почему было допущено, чтобы Европа стала проходным двором? Защо бе допуснато Европа да стане разграден двор за нелегални мигранти, които най-често са невъзможни за идентифициране? Защо за един европеец от Източна Европа е по-трудно да се настани, живее и работи в Швеция, Холандия или Германия, но за пришелец от Африка или Пакистан това е лесно? Има ли двойни стандарти в днешната политика на европейските лидери или да? Консервативные формации, какое представляю я, против этой политики. Огромная часть европейских... Консервативните формации, каквито представлявам и аз, сме против тази политика. Огромната част от европейските граждани също. Но нашият и техният глас са пренебрегвани или представени като несистемни, за да им се сложи етикет на нещо неправилно, непозволено. А що тогда правильно, спрашивал я? Чтобы Европа обезличилась... А кое е правилното, питам тогава? Европа да стане обезличена от към народности, християнство и културни традиции от хилядолетия, да бъде просто пазар за големите наднационални корпорации и резервуар за евтина работна ръка на същите. Да заличим собствените си корени и да се реем като свободни електрони в едно постевропейско брауново движение. Очевидно, есть такие желания и такие круги, которые работают в этом направлении. Очевидно, има такива желания и такива кръгове, които работят в тази посока. Ние тук, събраните, не сме от тях. И като мислещи, вярващи, чувстващи и разумни представители на своята нация, можем да станем ядрата на едно ново раздвижване на духовете в стария полуостров на Евразия, наречен Европа. Да напомним за факта, че Европа може да бъде силна, само ако е суверенна, стъпила на ясни християнски принципи, а не на абстрактни, общочовешки, които може да значат всичко и нищо. Да напомним, че можем да бъдем първа икономическа сила в света, ако махнем юздата, с която сега ни принуждават да орем в посочен от неевропейски интереси коловоз. Които нас принуждават пахат в указане неевропейскими интересами. Има такава подходяща атмосфера сега. Има нагласа в стотици милиони европейци за такова раздвижване на духовете. Има алтернатива на финансовите спекулации и масовото икономическо подчинение на европейците. Надявам се нашия форум да бъде стартът, който ще доведе и до тази политическа реализация на тези алтернативи. Спасибо за внимание.